Още преди половин година варненски астролог предупреди за терористичния акт на летище Бургас. За първи път прогнозата на Филип Филипов е излучена в предаването "Новите досиета" на София Дзавела по TV7. Дни преди атентата посочил и датата 17 юли плюс-минус 3 дни и призовал държавните власти, полиция, пожарна и гражданска защита да бъдат на щрек. Около 17 юли и 14 август са възможни опасни политически ситуации, катастрофични събития и проява на социално недоволство, смъртоносни заплахи за политически лидери, сериозни политически конфликти, терористични актове към невинни хора. Филип Филипов се занимава с астрология от 20 години и твърди, че всеки с неговите познания би могъл да предскаже трагедията. Обърнете внимание, тук става въпрос за абсолютно стриктна математика. След продължителни изчисления и анализи, Филип стига до извода, че разположението на планетите в този период вещае трагедия за българи и израелци. Описал точно и характера й. Проява на агресивни, неадекватни, ненормални или подземни хора, в смисъл свързани по някакъв начин с мафиотски, престъпни или терористични структури. Според изчисленията му, зад атентатора стои мощна верска групировка, а критичният за България период още не е отминал. Моят съвет към държавните органи от чисто, така да се каже, астрологична гледна точка е практически до края на този месец трябва да бъде повишена степента на, така да се каже, на сигурност на максимум. Следващия период вече е около 14 август. Филип и колегите му от групата Астрология във Фейсбук са предвидили японското земетресение, събитията в Перник и още много други събития, за които слушаме по новините. Твърдят, че възможностите на тази древна наука са неограничени. Ако службите за сигурност не притежават тези методи по стандартните методи, които те използват, астрологията ги притежава. И не виждам защо те не се използват. В случая става въпрос за живота и здравето на огромно количество хора. И ако тази информация не е достъпна и не се използва от държавата, просто това е престъпно. Според астролога, ситуацията в света ще се успокои чак след 2015 година.